храна, 6 лицеви опори, нахоти Сатурни 5. Журито иска да направиш, не да си кръстова своя краката. Даваме те на живо. На живо от България. Не от TV7. Да, отивай се. Ай, си сте се лигарили тук. Стига сте се лигарили. Чуваш ли, Иван? Не, глух съм, не чувам. Тя го качи в YouTube. Добро. Или TV7. Аз съм как се качвам. TV7. Коя програма искате да го... Целият интернет. Канал искате да го... Кой? Не знам. Кой ще? Дес, ява малко. TV7. Спирай, качвам в TV7. Как ще ти се изтощи батерията? Бе? Да, имам 80, имам 99%. Не? Спирай!